Дами и господа, това изпълнение не се препоръчва за лица под 14 години. Аплодисмент за Мерлин Менсън! Sweet dreams are made of tears. Who am I to disagree? Travel the world at 17. Everybody looking for something. Some of them wanting to kiss you. Some of them wanted to kiss back. Yeah, some of them wanted to kiss you. Some of them wanted to kiss back. Yeah. Sweet dreams are made of this. Who am I to disagree? Travel the world and 7 seas. Everybody looking for something. Some of them want to live. Some of them wanted to use by yeah. Some of them want to use you. Some of them want to be dreams are made of tears. Who am I to disagree? Travel the world and 7 seas. Everyone looking for truth. Some of them wanted to be there. Some of them wanted to be inspired. Yeah. Some of them wanted to be inspired. Yeah. Вижди! На крака аплодисменти, дами и господа! На краката ти! Иван Юриков, дами и господа! Гласувайте за него! На 17,734. Значи, какво ще правиш, бе? След това изпълнение трябва да лее куршум на Хилда. Защото иначе никой няма да ми каже да. Не искам се представяш, бледа си ми. Значи това е куршум по панагюрски. Защо? Искам да го изпиш некс. Между другото, че това може да ни бъде и първият сватбен танц. Няма да усетим ритъма, казвам ти. Ще бъдем да сетват. Некс, айде му. Все по-далеч отивам от тази брак. Да, нищо. Когато ти е добре. Аз имам нужда от яйца. Каче! Не! Моля се, излез вече от образ. Заповядай тук, ела. Не, Зоя, говорете, аз трябва да почита, защото нямаме чистачки, пестиме от чистачки, аз ще забърша, развиш. Как се чувстваш? Излез, моля те, от образ. Иван питам. Тай кокошка не е била щастлива. Личи си по белтъка. Кажи, Ванка, как се чувстваш? Виждам, че още трудно се излиза от тая работа. Децата са в шок. Аз съм в шок. 3 деца излезаха.
Ванка, какво мисли твоето изпълнение? Можеш ли? Изглеждаш безобразно. Ти какво мислиш? Как мислиш ти? Аз мисля, че Ти как жестоко беше. мислиш? Аз мисля, че беше жестоко. Но ти кажи, ти какво мислиш? Ти в този момент какво мислиш? Аз мисля, Да. че беше изпразващо. Добре, дай да Да питаме журито. Мисля, че Заповядай. Фънки е свършил отдавна. Дай. Фънки! Фънки, да. Ами, значи аз ще бъда за първи път толкова кратък. Просто поклон. Ево момент. Между другото, тук е момент да кажем, че страхотно ансамбъл, че имаш. Страхотно, аз бях така на абитуриентския си бал. Хилда, айде сега, ма спокойно, да се притесняваш. Виждам, че те напряга това, което виждаш. Не, аз искам ти кажа, че ако задължително е необходимо да се ожена тази вечер, бих се оженила за теб. Просто... Ти не знаеш какво искаш, бе, жена. Не, това е само Ти, ако е задължително, на защото трети изпълнител на него ще му предложиш. беше направо смразяващо. Наистина, това извращение на сцената, което направи, беше Това е извращение, без смразяващо. Наистина. Добре. Не, то е извращение, но той го направи фантастично. Геро? Ами, костюма и грима невероятни, които са една така добра прибавка към Иване. Не напразно си един от най-добрите в България. Поклон, брат ми, жестоко е. Просто... Да благодарим на журито! За Иванката Мерилин Менсън може да гласувате на 17 734 аплодисменти още да се Иван, заповядай на диванчето.